Значи. Отидох на стопа. На стопа за София. Некъде позаде слънце. Но късмет няма. За да са свечерява. Много хубава гледка. Но слънцето залезе. Започна да изгрява луната. И в далечината едно газе с туристическа раница. И той тръгнал на стоп. На стопа към София. Вика, приятно ми Любо. Аз се казвам Никола. За къде си, за София? Да видим дали ще ни тръгне. Стопа обаче ни тръгна. Даже се върна. За да става студено. А баща му за риба ще мини да ни вземе. Изтопирахме час. Час и 20 и 30. 20-30 минути. Стана много студено. Той ми даде чорапи. И шал на врата. Аз му дадах бомбонка. От нарада кошницата. И изгряха звездите. И минават колите. И никой не спира. Даже един не напсува. И дойде накрая баща му. Спря отдолу под моста. Ни в колата се качихме. И ето ма тука.